Още малко и ще овладей баланса. Тя балансира колата. Да. Уредки! Лорче! Красиво. Да. Лори! Лори! Урето! Дай го, ма! Дай го, ма! Като ти кажеш дай гумата и спуха главата вътре в дъката. Да, бе, да. Изроди тук, градинката изроди. Я да видим тук на потака. Ти как не се разбира? Трябва с пръчета, бе. Реално с брата. Разкърби се носа чапак. Да. Лора спри. И като лъва от филмите. Лори! Откачи на Лоро! Няма да снимам.